Не. Преди седмица срещам един познат и той ходи буквално като робот. Хванал се за врата, кръста и едвам сяда и става от стола. Отиваме да пиеме кафе, той едвам седеше. Болките му бяха доста сериозни. Обясни ми, че от вдигане на тежко и рязко изправяне го е заболял кръста, а оттам е възпалил и нерва и се е стигнало чак до схващане на врата. Бил в болница, системи, инжекции, лекарства. Аз знам, че много хора са като него. И това може да се дължи на няколко причини. На студеното зимно време, на тежката работа, на стари неизлекувани травми, на непрекъснатото стоене прав или седнал в лоша полза. Но което и да е от тези, знай, че с правилен подход и начин съм убедена, че ще се справиш. Много е важно обаче, ако избереш пътя на българската народна медицина, да знаеш, че подобрение ще имаш още в първите няколко дни, но възстановяването идва буквално след седмици. Тинктура Ставиксин съдържа билки и вещества, като колаген, босфелия, хилурон, които подпомагат работата на костите и на ставите. Той може да се приема дори профилактично. А обезболяващия гел Ставиксин горещо го препоръчвам, защото той се ползва за болки и има силно охлаждащ, махащ болката ефект. А освен това, подобрява кръвооросяването и кръвообращението. Пробвай още днес и сам ще се увериш от резултата. Ако това видео ти е харесало, моля, абонирай се за още полезни съвети, защото в нашия канал говорим смело за това, кое помага и кое не, без никакви притеснения.